години, ти като една спортна съпруга, знам, че дъщерята и голямата се занимава така много усилено с спорт и е една награждавана, вече мога да кажа, малка гимнастичка. Ти обичаш ли да спортуваш? Много обичах. Все още обичам да спортувам, но за съжаление все по-малко време ми остава да спортувам. Когато имам такова свободно време, обичам да ходя на пилатес, реформер. Също така понякога обичам да играя тенис. Не казвам, че мога да играя тенис, казвам, че обичам да го правя. Спортът е много важна част в нашето семейство. Смятаме, че спортът изгражда едни много сериозни характери и една много добра основа за това как един човек може да се развие в бъдеще. Така че ние държим децата ни да спортуват, без значение дали ще имат високо спортно майсторство или ще спортуват просто за здраве, както се казва, за нас е важна част наистина.